сливат в един определен момент. Чрез своята саможертва в сърцето на пламъка, преходното ни дава урок за вечност. Пречистването чрез огъня е гаранция за цялостно преминаване отвъд. Губиш всичко, за да спечелиш всичко. Катарзисният синкретизъм любов, смърт, огън, фиксиран от нестинарския обряд, е съпреживяване на преминаването на човека през вечността. И ако любовта и смъртта, като израз на духовния аспект на това преминаване, са индивидуално измерими, то огънят, като материален субстрат, притежава абсолютни физични свойства. Гори, пречиства, топли и свети. Както абсолютни, в идеален план са реалните действия на Дух Свети. Изгаря греховете, пречиства сърцата, топли студените и просветлява заблудените. Нестинарството в момента на танца в огъня, всеки танц е обяснение в любов според Достоевски, слива физичното и идеалното в цялост. Реален акт, образ на причастност към извънвремевата вечност. Ритъмът дихание на прекусяване посредством антропологичната траектория е любов, смърт. Трансформирането чрез огъня на енергията човек-космос като единен свят се определя чрез комплекса на Емпедокъл, древногръцкия философ, поет и политически деец. В неговата натурфилософия корените на всичко са четирите вечни неизменни първовещества – земя, вода, въздух, огън. А движещите сили на космоса – любовта и враждата. В зората на човечеството обуздаването именно на огъня бележи началото на културата. Овладяването на първата технология – огъня – инициира появата на техносферата като социосфера, антропосфера. Огънят е единствената стихия, която човекът може да получи сам, така че огънят изначално е свидетелство за родеенето на човека с космоса. И в природния, и в социалния аспект на антропосферата. Огънят притежава качеството на пречистващият пламък, който унищожава всяко зло и има крайна, абсолютна същност да ликвидира телесността. Той излъчва благодатна енергия, свети в мрака и в нестинарството изразява човешката грижа, осигуряваща чрез магически действия и думи здраве при плод на храна и добитък. Изразът за олтари и огнища на Цицерон е метафора на съществуването, защото огънят като олтар е свещен, жизнен, първоосновен елемент и символ на живота, на светлината и топлината, на домашното огнище и семейството. Срещан в различните континенти и краища на света, обрядът, при който се пристъпва с боси нозе в жаравата, първоначално, както и в по-ново време, е пречиствателен, във връзка с обновлението на природата през пролетта. Сродни са ритуалите, свързани с игри в, около, прескачане на огъня, във връзка с лятното слънцестоене, наблюдавани в Западна, Южна и Източна Европа, Китай, Индия.
преобладаващата положителна оценка на живия пламък след неговото обуздаване, свързана с постиженията и напредъка на цивилизацията, се проявява в поддържането на старинни обичаи, факлени шествия, паленето на свещи, в развитите религиозни практики, в църковния ритуал на християните, запалени край олтаря, при кръщение, причастие, погребение, имат важна символична роля като изразители на връзката на човека с Бога. Съборите на нестинарството в Странджа имат уникален музикален съпровод. Те са звуци на традиция с скромни нотации, чието ритмичен образ, субститут на светите равноапостоли Константин и Елена, чрез удължено, неравноделно време, е сакрален код. Свирните са изпълнявани на свещените тъпани и гайди, прекаждани с тамян. Най-често звучащата мелодия е натръгване, с фиксиран, константен модел в партията на тъпана, насочващ към митологемата за началото и края, следвана от сакралното ходене, прекосяването на пространството. Църквата, черквицата, извора и обратно. Сливането човек-природа в ритуала е в вглъбеното мълчание, съпровождано с припламнали искри от звуци на възклицания. Доминира ритъмът на медени и сребърни звънчета и старинни монети, обкичващи иконите. Характерна за ритуалния ход около огъня, преди и по време на сакралната игра, е темпото на ритмичната бързина. Психофизично, обредно, измерение, трансцендентно архетипно състояние на духа.